Здравейте, уважаеми зрители, вие сте с Поглед ТВ. Аз имам честа да приветствам в нашото студио господин Тихомир Стойчев, бивш началник на ЦСБОП и дългогодишен преподавател по национална сигурност. Добре дошли. Добре заварили. Господин Стойчев, да започнем с това, че войната в Украйна като че ли изненада България, не само България, всъщност голяма част от Европа и от целия свят. Защо българските служби за сигурност не успяха да предвидят подобен ход на развитие на събитията? Малко хора очакваха, че ще се стигне до такъв етап на конфликта. На мен ми се ще да започнем малко по-отдалече. В какво се коренят основанията за възникването на подобни конфликти? На първо място това са битките за ресурси. Украинската земя, територията на Украйна, такава каквато в различни исторически периоди съществува, винаги е притегляла вниманието с няколко свои ресурсни възможности. Като територия, като място, където се произвежда качествено зърно, като място, в чието недра се крият различни суровини, включително въглища. На следващо място идват ценностните основания. Всеки един народ, независимо колко съставки има етнонационални, конфесионални и така нататък, нали, претендира да придобие някаква нова идентичност, особено когато е загубил или вижда, че губи онази, която е съществувала устойчиво сравнително продължителен период от време. Ценности и основания могат да бъдат свързани с оспорването на тази нова или на старата идентичност. Дълго време живеещите на територията на съвременна Украйна етноси са се чувствали сякаш повече руснаци от самите руснаци. Някъде до към дори западни наблюдатели, нали, историци признават това, че някъде до към 1860 година проблема с това разделение между руснаци от Русия и украинци не е съществувал. Самите те не са търсили такива различия в тези идентичности. И едва по-късно, някъде към 1876 година, такива разграничения започват да се появяват. А вие знаете, в по-ново време, нали, сега съществуват и те са всъщност посегателство срещу една ценностна система, когато на един украинец някой се обръща към него и му казва, ти си хохъл. Нали? Или пък те казват на руснаците, вие сте кацапи там някакви и така нататък. Нали? Едни етноними, които ние виждаме, че и в нашите условия често пъти ги пренасаме дори в България. Хората, които живеят, например, в Пиринския край, от Дупница надолу, повечето им казват македонци. Хората, които живеят в нашето Подунавие, често пъти са идентифицирани като власи. И в различни общности това понякога дразни или понякога става основание за търсене на някакви съвместни съпричастности, обособяването на групи. Големия проблем при този конфликт е когато започват да се делят на ние и те, на ние и вие. Ние сме истинските, автентичните руснаци, ние носим онази ценностна система, която е довела в историческото ни развитие до онези устойчиви геополитически и държавнически модели, от които вие се ползвате. Поради това, ние трябва да доминираме в нашите отношения, затова империята ни се нарича Русия, а ние сме доминиращия фактор в Съветския съюз, поради това все още продължаваме, независимо от това, да се говори и Съветска Русия, като едно допълнение към Съветския съюз, от който вие сте само една съставка. Разбира се, винаги един център на такива държавни формации, които имат федеративен, конфедеративен характер, в един момент започват да се ориентират към даване приоритет в отношенията на местните хора. И местни хора започват да заемат водещи позиции в партийния, в политическия живот.
стават държавници и така нататък, а те в същото време се опитват да извлекат ползи, като подчертават дебело тези идентичности. Така в един момент, нали, за последен път това се случи след разпадането на Съветския съюз, когато новоизбрания президент на Украина постави въпроса за дерусификация на националния език. Значи масово ще изучаваме вече украински език. Украинският език ще става официален в нашето общуване, така ще готвим и документи. Между прочим, по-рано това се наблюдава към 1920 година. Първата световна война е минала, революцията, вътрешния гражданския конфликт на територията на онова, което по-късно ще стане големия Съветски съюз. И изведнъж всичките тези проблеми започват да се очертават, когато някой, застанал начало на партийната власт, продължава да води подобна политика. Дерусификация. Свързвам го с новите термини, които се използват в конфликта в съвременна Украина. Бих си позволил да направя една поправка в това, което вие казахте преди малко. Много хора, аз също ми се ще да подчертая, че трябва да бягаме от термина война. Това е всъщност въоръжен конфликт. Дълго време Русия не искаше по никакъв начин да бъде въвличана, независимо, че със сигурност администрацията, политиците, държавниците на Русия твърде предпазливо наблюдаваха процеса на очертаването на Донецка и Луганска самостоятелност. По един или друг начин, къде по-мълчаливо, къде не толкова, позволяваха на руснаци да участват в този конфликт, при това не живеещи там, а при внесени отвън, които, спомням си случая, например, за Стрелков или Гиркин, който отиде в един момент там, след това се оттегли. Той сега се оказва един от критиците на това, което се случва. Явно и той не е очаквал, че конфликта ще ескалира в тази посока. Защо нашите и чуждите служби не успяха да първо да предотвратят конфликт? Защото всичките ние в 21 век сме забравили поуките на миналото и независимо, че множество конфликти в историята на развитието на човечеството, историята ги е описала, социолозите са изследвали последиците, геополитиците са намерили обяснение, защо една или друга държава, примерно в един момент е започнала да се замогва, защо тя се е превърнала в колониална империя за сметка на какво, тя също е използвала конфликти. Или пък със своето поведение, със своите претенции, да владее различни ресурси, включително символни, да налага своето присъствие и дори доминация или хегемонизъм там на места, е пораждала конфликти и те са оставали дълбоки исторически следи, като лесно са позволявали техните корени да изплуват в даден исторически момент, когато това е удобно някому. Освен това, което гледахме към историята още на Киевска Рус, приобщаването към Украина в един момент на Галиция, която в различни периоди от време се е числяла към Полша, към Австро-Унгария и така нататък. Вие си спомняте, че от този период две империи, които участват във всички тогава световни конфликти, погледа на световната общественост е насочена към проследяването на тези конфликти, са свързани с съществуването на Османската империя и на Австро-Унгария от друга страна. От трета страна, Руската империя, която дори един автор си позволи да каже, че всъщност, да подчертай дебело, че всъщност онова, което днес разглеждаме като Югоизточна Европа, едва ли не е измислено, за да може тя да стане едно ново поле, към което да бъде привлечена руската мощ, руските възможности, за да може заедно с съюзения европейски свят да се противопоставят на инвазията на Османска Турция, която си е позволила да чука на портите на Виена. И ето тези неща са оставали отпечатъци и едновременно с това в главите на държавниците и политиците на Хитлерова Германия са отключили идеята, че тези конфликти могат да бъдат използвани отново. Когато Галиция е приобщена към Украина, едната част от хората до тогава от Украина гледат на себе си като на руснаци. Те се отнасят толерантно към другите руснаци от
по-централна Русия. В един момент обаче с привнасянето на тези хора, те носят нещо друго. При тях е по-засилена националната идентичност. Те искат да я подчертават и да я постигат с всякакви средства. Те са по-радикални. И те много лесно започват да гледат на претенциите, на домогванията на Германия към тази част. Естествено, защото тя е късана и от Австро-Унгария, и от Полша, като една допълнителна възможност тези манипулации те да ги усилят и използват. Вие знаете, че тези 22 СС дивизии, които са създадени по инициатива на държавната администрация на Райха, на Третия Райх, всъщност, ето тези корени са разчоплени, тези инициативи са използвани, а страна като Полша също се възползва в даден момент. Сещам се за проекта, например, един от проектите, който и днеска сякаш намира ново възраждане. Това е така нареченото движение Прометей, където действителни интелектуалци, намирайки се в Варшава и в Париж, всъщност те в Прометей се наричат по примера на едно издание, което те започват периодично да издават, да пишат в него, претендират, че те са нещо различно, всъщност се опитват да ангажират и Украина, цяла Украина и Кавказ в стремежа си да се еманципират окончателно от Русия като някакъв център на влияние. Сега същите тези конфликти ги виждаме умножени и пренесени през времето с опити за ново ескалиране. Но ние на какво не сме се научили съвременните хора? Или пък някои са се научили да ги използват, но други не са се научили да ги да упражняват непрекъснат мониторинг върху тях. Да се научим, като имаме мониторинг, той мониторинга като термин включва и това тези конфликти да бъдат управлявани, да бъдат регулирани, да бъдат разрешавани. Разбира се, идеалистично е да мислим, че конфликти от подобен характер с дълбоки корени назад в историята много лесно могат да бъдат окончателно разрешени. Но поне частично разрешаване, удовлетворяване на нечии искания, а не подчертаването на различията, които да доведат до въоръжения етап на конфликта, до провеждането на украинска територия на Майдана, което всъщност е нещо, което по цял свят се случваше. Арабските пролети, цветните революции, Майдана е нещо, което е оприличено или идентично с тях. Тогава световната общественост премълча. Многото жертви, включително българи в Одеса, имаше убити. Млади хора, които са си позволявали откровенно да заявяват съпричастност към леви идеи, например, към идеи, които в очите на крайните националисти в Украина са звучали като утопия или като нещо забранено, само за това са заплатили с живота си. И ето ви нещо, което сега допълнително е усилило ресурсите на тези конфликти и е довело до тяхната ескалация. Естествено е, че наследниците на онези, които са били крайните националисти, които са се поставили в услуга на Хитлеровата машина, сега се опитват да се еманципират, опитват се да възстановят онова, което Хитлер им е позволил да имат, Украинската народна република, която за малко макар съществува в онзи междувоенен период, и да го интерпретират това в днешните условия, като едновременно с това пък дълбокия Запад, Обединения Запад, виждаме, че има интерес и да постави ръка върху онова, което има не само в Украина, а в акваторията на Черно море, в акваторията на Азовско море, на Каспийско море, които заедно представляват една енергийна елипса, към която можем да включим, ако искате, и Близкия изток, или можем да я очертаем като аналог, като резерв срещу онова, което Близкия изток в даден момент може да се окаже, че е отдръпнато от възможностите този Обединен Запад да използва тези ресурси заради онези конфликти, които пак съвременната западна общност с действие, бездействие
къде умишлено, къде непредпазливо, заради непознаването на възможностите за регулация на подобни вътрешни конфликти, като в Афганистан, Либия, Сирия и така нататък, нали? Обвинявайки един режим, че се налага със сила вътре, без самото население да се държи сметка какво иска, дали то мълчаливо или не подкрепя този режим, дали то не иска да го свали, се намират, подбуждат отделни групи, които да започнат действия и на които се оказва, че изведнъж някой отвън им помага. Нито един от тези конфликти няма да бъде разрешен, както и в Украина, когато продължаваме всички от НАТО, страните членки, от Европейската общност, да поставяме въпроса: дайте да въоръжаваме украинците. Украина е произвеждала и сигурно още произвежда предостатъчно оръжие за задоволяване на собствените си потребности. Голяма част от съвременния обществен, политически, военен елит, елита на специалните служби на Украина, е обучаван в състава на Съветския съюз, заедно с тези, с които днес воюват. Но когато беше снето въоръжението, тежкото въоръжение, оръжието за масово поразяване беше изтеглено от Белорусия, от Украина, остана само в ръцете на Русия. Днес да поставяме въпроса, че с привнасянето на допълнително въоръжение ние помагаме на украинците, ние всъщност наливаме масло в огъня. Допринасяме за това тези конфликти да ескалират още по-жестоко и всъщност да се увеличава броя не само на военните, а и на цивилните беззащитните граждани. Тук бих ви попитал каква е ролята на България в конфликта, която все пак е много близка до Украина страна. Това е Черноморския регион, е нашата територия. И руските медии твърдят, че България снабдява Украина с амуниции, оръжия и прочее. Това доказуемо ли е? Така ли е? Има ли български оръжия и амуниции в Украина? Наши политици и държавници виждам, че упорито отричат. В същото време ние трябва да си даваме сметка, че всеки, който има производствени възможности, освен за собствените си военни потребности, произвежда свръхколичества, които продава. Търсят пазари. Нашата оръжейна промишленост за голямата си част е раздържавена. Тя е частна собственост. Дори си спомнете скандала, ако по-нататък минем по въпроса с шпионажа, нали, с който ние пак се намесихме по един или друг начин в конфликта. Този път вече откровенно срещу Русия, защото ние не казваме, че има някой, който работи като разузнавач или като агент на украинското разузнаване на територията на България, което е възможно да е така, а казваме, че има руски разузнавачи, руски шпиони, руски диверсанти и така нататък. Вие си спомнете, че един от нашите уражени търговци, който работи още от ерата на Кинтекс, нали, като Емилиан Гебрев, твърдеше, че в неговата салата от рукола тя е била поръсена с някакво вещество новичок, което го свързваме с фамилията Скрипал, където най-напред се появи този човек, който знаете, че беше съден за шпионаж в полза на Запада, нали, в Русия, излежа присъдата си. Едва след това руснаците го пуснаха да излезе навън и го използваха и като размяна за други задържани навън, обявени за разузнавачи на Руската федерация. Този човек, ако Русия го е смятала за голяма опасност и действително е искала да го ликвидира, нейните служби или дори отделни служители на тези служби, дори извън системата, защото може на някой да му е писнало от това, което става, всъщност той е давал живота си, съдбата му е била свързана с тези служби, а вижда в лицето на Скрипал предател. Те са могли да го направят вътре, докато е в затвора, докато е подследствен, докато след това е освободен и живее в дома си, работи там нещо, макар и оброган, макар с принизен обществен авторитет, а някой ще чака да го трови, когато той се намира в Англия, заживял е в една къщичка. Със сигурност той е помагал след това или е бил използван поне в информационен план от местните английските служби, може би и американските, които с английските често пъти виждаме, че работят в доста добър синхрон.
Но той едва ли нещо може да каже, защото отдавна е бил излязал от онази система, която тогава е познавал, и част от хората, които са работили и учили с него, вече не са на служба. Той в това отношение не може да бъде носител на секретна, на такава информация, която ние наричаме вече по нашите нови закони и термини класифицирана информация. Дали може същата логика да приложим към предполагаемото отравяне на Алексей Навални, което стана причина и за толкова много антируски санкции и прочее? Вие ме питате за българските служби, питате ме за службите на други държави. Ами, ваш колега, който работи там с един сайт, Белинкет ли, как беше той, Грозев, ми се струва, че е достатъчен да запълни целия вакуум на нашите служби. Той сякаш знае всичко, той много лесно разследва, той само стоейки в кабинета си на компютъра вижда къде се движат руски разузнавачи, еднозначно ги свързва, че те са точно от службата на главното разузнавателно управление на армията или от сегашния правоприемник на някогашната КГБ, ФСБ. А нашите служби по тези въпроси са доста свенливи, доста мълчаливи. И вие ме питахте, защо те не прогнозирах? По законите на българските служби и закона за ДАР, и закона за служба военна информация, и законът за Министерство на вътрешните работи, има понятието прогностични дела. Би било добре, като журналисти, не само вие, може би и други медии, трябва да запитате, когато правите интервюта с наши водещи политици и държавници, колко прогностични дела се наблюдават, да речем, от Министерския съвет, от министър-председателя. Дори сегашния министър-председател Кирил Петков взе на ръчно управление системата за сигурност. Това никой министър-председател до сега не го е поставил. Може би това идва, че Кирил Петков е млад, амбициозен, смяташ, че е работоспособен човек, но той идва отвън. И той няма никакви управленски качества, не познава обстановката, още по-малко системата за сигурност. Тя не е даденост. Ставаш министър-председател, управляваш. Службите за сигурност се управляват от една доста сложна пирамида. През 2015 година, заедно с друг общ пакет от закони, влезе бе в сила закон за управление и функциониране на системата за защита на националната сигурност на Република България, извинете за дългото име. По-късно можем да го наричаме, ако се връщаме към него, просто устройствен закон. Там са разписани ясно правомощията на властите. Законодателна, изпълнителна, съдебна, до някъде се повтаря онова, което е в нашия основен закон, Конституцията. И там са съветите за сигурност. Консултативният съвет при президента, който има по-скоро символични функции, който, работейки в своята дейност, е силно зависим от ролята на президента. Аз се очудвах дълъг период от време. Господин Радев сякаш се свенеше да свиква регулярно, съобразно закона, този съвет. Той трябва да го свиква на всеки 3 месеца. А другия съвет за сигурност при Министерския съвет трябва да се свиква всеки месец. Аз поставих въпроса публично пред ваши колеги в други медии при участие или там при писмени форми, които съм предлагал и публикувал, доклади на наши конференции, нали, които сме правили с научната и преподавателската общност. Как работим? Как неправителствените организации, как изследователските институти, как преподавателите, които голяма част от нас са хора, бивши служители на системата, ние я познаваме, следим нейните изменения, опитваме се да си обясним тяхната логика, понякога не я намираме. Един консултативен съвет, смисъла му е да покаже и на обществото какво се случва в тази система, доколко тя работи. Вие си спомнете много добре, че ако през 2011 година беше приета стратегията за национална сигурност, ние по-късно към 2018 година приехме изменения, което е нормално. Стратегията за национална сигурност предвижда 7 приоритета за България и 7 ключови политики. Аз мисля, че те имат доктринален характер. Те са постоянни. И те са свързани с разбирането за сигурност, като се започне от сигурността на гражданите, на обществото и на държавата.
Ето как понятието държавна сигурност, което някои наричаха доста цинично, с най-различни епитети, отричаха като понятие, се връща в един основополагащ национален документ. В законите е записано, че нашите служби за сигурност са част от евроатлантическата разузнавателна общност. И тук поставям въпроса за автентичността на тази разузнавателна общност, която е записана и по закона, който ви цитирах преди малко. Ако нашите служби имат някакъв недокомплект, ако техните компетенции по различни причини, нарушена приемственост, професионализъм, страх дори от властта, голям проблем по цял свят, във всички държави, дори ако погледнете и Русия, и Америка, е въпросът с комуникациите на ръководителите на службите, на отделните звена, линейни, териториални и други, с властта. Дали би си позволил директор на национална служба, която и да е тя, който знае, че е партийно назначение, от която и да е партия, че от съществуването на коалицията, на нейното бетониране продължително време във властта, зависи и неговата кариера, да каже обективната истина. И ако, се връщам тук, нашите служби по някаква причина не виждат тези основания, за които започнахме да говорим, достатъчно опасности, не виждат в достатъчна степен опасностите, алтернативите за развитие към етап на въоръжен конфликт, то западните партньори е трябвало да ни кажат. По същия начин беше схемата, когато се появиха първите признаци, че коронавируса от Китай, независимо дали е тръгнал от пазара в Ухан или от друго място, дали е тръгнал от прилепчета или от крокодилчета, започна масовото си разпространение. Световната организация почна да бие, здравна организация, да бие камбаната. Нашите специални служби, нашата дипломация, ние имаме дипломатически отношения също, да знаете, и с Китай. Със сигурност там има някакви представители и на нашите служби за сигурност. Би трябвало да се информират там, да наблюдават, ако щете, какво се случва в общественото, в медийното пространство в Китай. Там се появяваха публикации, твърдеше се, че изчезват медици. В същото време се оказа, че в Великобритания, че в САЩ, разузнавателната общност е изпълнила своите функции, че са предупредили ръководствата на собствените си държави за опасностите, които следват като вариант. И ето тук поставям въпроса. Прогностичните дела за големите, за световните предизвикателства и опасности. Днес виждаме, че господин президента вече заяви от Лисабон, изнесе лекция, в която очерта съвременните световни предизвикателства. Много е хубаво, ако главнокомандващия и президент на Република България ги е прозрял, ако е подпомогнат от службите, които в рамките на консултативен съвет или текущо, защото това е Светата Троица, които получават автентична и текуща информация от службите, нали, президент, премиер и председател на Народното събрание, за да могат със собствените ресурси, на които те се явяват куратори, да задействат тези машини да работят. Той в Лисабон каза за тези предизвикателства, трябва да се говори тук, в консултативния съвет, където има представители и на партиите, освен представителите на спецслужбите и на Министерство на вътрешните работи. По същия начин стои въпросът с престъпността. Аз не вярвам, че някой, ако е излязал на площада, вдигал е два пръста и умручета, един пръст и така нататък, и е казвал мутри вън, декриминализация на обществените отношения, че той ще се справи, защото тази престъпност има своята логика. И тя се корени в качеството на обществените, политическите, икономическите промени в съвременна България. Тоест, един 30-годишен цикъл трябва да намери своето обяснение. Тук отварям една скоба. Ние в момента нямаме автентичен национален научен потенциал, който да работи целенасочено за криминологичните изследвания. Криминологията в България стана нещо като забравена, забранена наука. В БАН няма такъв институт.
В Министерство на вътрешните работи има институт, който думата криминология изчезна. Там има само за криминалистически изследвания и експертизи. Криминология и криминалистика е нещо различно. Аз мисля, че на умни, интелигентни хора като вас не е нужно да го обяснявам, както и на вашата аудитория. Те са запознати с това. Но факта, че не се иска, това значи, че българския национален, политически, икономически елит не иска да се погледне назад във времето през тези 30 години, защото по един или друг начин той носи и вина, а в много отношения се явява съпричастен или, още по-тежка дума, съучастник в тези процеси. Дори закона за КПКОНПИ виждам, че позволи да могат да се извършват проверки с хоризонт само 10 години назад. 10 години назад не виждаме корените на организираната престъпност. Имаше дори директори, сега те постоянно се сменяват, на бившата служба, която аз съм ръководил втори поред от нейното създаване. Но там са се сменили за целият този преходен период над 20 души. На фронта няма толкова жертви на това ниво, нали, на което сме били ние. Независимо къде се водят въоръжените конфликти или войните, ако щете. Дори по времето на кървавата Втора световна война най-често са загивали взводните командири. Малко са там генералите и полковниците, нали, които са падали жертва, било на снайперисти, било на случайни, непреднамерени, ненасочени изстрели при масово зариване там, да речем, с оръдейна стрелба и така нататък. Артподготовка, която се е водила. Дори ми прави впечатление, че разузнавателните общности към времето на тази последна голяма война, Втората световна война, дори от враждуващите страни са намирали форма да разменят информация и, както се оказва вече в изследванията на историци и четения на политици и държавници, виждаме, че дори в СС е имало офицери, които са искали войната да спре, които са искали денацификация на собствената си германска държава, за да я спасат от разгром. И те са опитвали да водят диалог. Не случайно началника на тогавашното германско разузнаване, който остава жив след войната, той е Шеленберг, пише своята книга. И нещо друго опасно. Конфликтите имат своите основания. Те в своята структура и динамика се наблюдават сравнително лесно. Често пъти предмета на тези конфликти стои някъде дълбоко вкоренен и не винаги в тяхното развитие може да бъде показан, да се очертае дори от добри специалисти. Конфликтологията, между впрочем, също е една забравена наука за България. Не знам защо. Като имаме хора с много съществени приноси в това, те бяха част от научната, световната общност, които работеха в сферата на конфликтологията. Независимо, че имаше студена война, независимо, че имаше един дълбок разкол в отношенията Съветски съюз, Америка, Франция, Германия и така нататък, представители на научните общности в сферата на конфликтологията си подаваха ръка и създаваха смесени институти, които да наблюдават тези процеси, защото хората от науката се вълнуват, може би, повече от държавниците и политиците от това. Тях нещо ги чувърка отвътре. Да изявим, да покажем, да пренесем поуките от миналото и да не допуснем онова кърваво нещо, което някога се е случвало, да бъде пренесено като елемент и начин за разрешаване на проблемите ни в днешните условия. Благодаря ви за анализа и ще продължим във втората част с други важни въпроси.